копа единственото, а именно винила, който вече е в обществото някакъв много скъп, някаква рядкост. Всеки търпа от нетата, всеки търси само там изгодата. Обаче ние не ходиме по модата, ходиме по хората като простотия, защото всеки ни чува, брат, всеки иска в клония да завие с нас, да изпуши, защото вида, брат, може да ви изтървуши. Яко сме няколко души събрани, прави така, че ни трябва да храни, защото сме събрани, едно не събира, това е музика, хората израснали са в бруталната лудница и пак се подават естествено. Римата е нещо, което говориме ежедневно за нея. Правиме така, отиваме в квартала, брат, не правиме война. Чука ще каже много той за тези неща. Какво да кажа, бро? Влез кадър. Искам да ти кажа, че съм като динозавър, не умирам. Обичам да мастурбирам, да си гледам от порнака. Имам 2 еврака, харча ги в магазина. За една бира остават и за една партия. Тук сме млада гвардия, хип-хоп армия. Гледаме Даш и хрониките на Нарния. Ей, всякакви анимационни римите ги управляваме с дистанционни, монотонни разбирания. Имаме с теб различни разбирания, но не спираме брато, предавания по БНР с моето братле. Парчето ни го пуска даже и в MTV, а ти си някакъв, който